Добър ден на всички. Радвам се, че съм в отбора на Ботев Пловдив. Така, почти когато ми се обадиха там моите агенти, не се замислих за предложението. Приех го доста бързо и се радвам, че съм тук. Ботев Пловдив е голям отбор. Ще дам всичко от себе си да зарадвам отбора и най-вече публиката, която е доста голяма. И смятам така, че публиката заслужава отбора да играе добре и ние футболисти да ги радваме. Ники, вярно ли е, че имало нищо на сърце от Локомотив Пловдив към теб и си предпочел МП да бъде? Ами, честно да ви кажа, не. Никой от Локомотив Пловдив не се е свързал с мен. Те там една сутрин и прочитам в интернет, че Локомотив Пловдив ме искат. Въобще нямаме на идея, не знам откъде е дошла тая новина. Локомотив Пловдив не са свързали с мен. За 3 години. Какви амбиции за какво? Ими идвам с амбиции да за челни места и ако мога да спечеля трофей.